серия съм Реал Мадрид 9 и това е втори епизод на Trackmania. И както ви казах, ще играя такова мултиплеер. Сега влизам в този сервер. Надявам се миналия епизод да ви е харесал. Добре, този мап ми изглежда як. Сега ще видим. What the fuck? О! То така може бе. Да, значи. Е така ще се правим да го мина. Добре, 6.62 и съм... Вау! 6 съм. Добре, мапа свърши. Извинявам се за кашата, малко съм болен. Никой няма open points. Ха. Добре, така да видим другия мап. Wiggle, yeah. Да, една песен. Хото нома кефи. Добре. Фейл. Това ще го направя много. Добре, мисля, че така трябва да се прави. Добре. Това мап не мога да разбера. What the shit, е? What the shit? О? Мина го е за 37 секунди. По много шенерски начин. И отново не мога да разбера как се минава. Добре, да се надявам да се обърна. Да се надявам... О, да. Добре, трябва назад да се... Добре. Сега не успея. О, добре, мина го. Съм на 9-то място. Така, значи този мап е гаден. Като цяло. Омага. Значи не знам как съм минал. Трябва да падна най-долу. Простатата ви е върбя. Да, гледам бичеве. Омага. Да. Добре. Добре, това беше добро. Добре, 23 секунди, 7 място.
Това тъпия гамбер 9-5 го мисля за 15 секунди. Бах ти изерга. Добре. Така, фейлове, значи ще искам да играя на друг мап, затова ще изляза от сервера. Това е. Това е сервер. Защото тези дърт маповете малко ме кефят. Така, надявам се да ме чувате. И пишете на каква игра да правя геймплей, защото не знам, значи ще правя на FIFA, на Minecraft и на Trackmania за сега. Но за други игри не знам, дайте ми идеи. Аз ще видя там някоя игра, която сте писали и да, ще избера някоя, ще правя геймплей на нея. Може да е само геймплей, може да се епизоди. Не знам, ще видя. Така... What the shit, 42 секунди. Много лошо време. Да. 9 съм, бе. Аз мислех, че въобще ме няма, просто не се виждах. Дрифт. Така вече се бавих и стана фъкано. Добре, тук ще покажа дрифт умения, които нямам. О, да. Добре, много лошо време, 41 секунди. И 61 е някакъв пич от Бразилия. Ме бие с няколко стотни. И познайте що, защото е пич. О, да, дрифтмания. Съм много слаб. О, да, слаб съм. Значи те играя много яка. Тегли се безплатно от Steam. Теглите се, няма съжалявате. Супер игра. И много просто се инсталира, просто трябва от Steam. Си теглите там глупости, правите си, влизате в играта, правите си регистрация. Пишете имейли, глупости, сте готови, играйте и се кефте. Добре, значи мисля да спирам клипа, да не стане много дълъг. Само да завърша още един-два пъти. Добре, фейл. Така, 12 съм. Така, тук последно и ще спирам клипа, защото да не конвентирам много време. Добре.
Така, менахме го този пич. Добре, 40 секунди. И 8 място. И добре, това беше от всичко от мен. До другия епизод.